Новият начин за залагане за световното 2026 е тук. Запознай се с плазни и заложи от PalmsBet. Разглеждай специалните бет карти за отборите и звездите на Мондиала. Харесваш предложението? Въведи сума и плъзни надясно или натисни "Постави залог". Не си заинтересован? Плъзни наляво или натисни бутона "Отхвърли залога" и премини към следващата карта. Искаш да запазиш селекцията? Използвай бутона "Добави" и я съхрани във фиша си. А за повече информация, натисни стрелката до избрания отбор или играч и отвори специална страница с статистики и подбрани залози. Ще откриеш бет картите в меню Мондиал, в секциите Фаворити и Звезди, както и в специалната секция Плъзни и заложи, налична в мобилната ни версия. Плъзни, избери и заложи за секунди. Само в PalmsBet. За световното 2026.